а наші стіли ваші, наші. Я. Hey, what's up, it's him. Today I'm going to show you how to do this on radio voice over. Арарата биливе, ира се убиливе. Рап печалга, брат, това го борихме всички през годините. И какви са резултатите? Виждам по плакатите, по фони залите, хвалите педалите. На това ни учите децата, рапърче, заслужавате шамарите. Много пясък изтече, както и вода от стомните. Помня как ти стухваха ти огромните и как ти човеха по тъмно уния униформените. Една мелодия с два акорда, до звуково ръжен военен кораб става на порта. Две риби на една корда, двата пръстена на лорда. Налей хип-хоп във вените, бъди концентриран, настроен тените. DJ Дънка Макс, сме с наше мнение. Ма питаш от you like where you are, in the front, in the back. Пак сме си кучета, пак сме си тъмни силуети. Силуса от зигзаг през една нощ. Пак идва сила за два и то безмилостна. Били сме рицари, касапи, риби. Били сме в гори, басейни и колиби. Били сме, ще бъдем и сме The Dog Squad, тръгка май DJ. Представлението свърши, връщайте се на Або 9-0. И ето пак на бит като 90-те, когато пренавивахме с молив касетите, а на тях звучеше само един рил стил, old school стил. Събираните